Здравейте отново на всички. Аз съм Горчица и днес отново ще си поговориме. Денят е 4 май, ден преди деня на детето. Утре е почивка. Голяма радост за всички. Никой не работи, никой не учи. Ние правим едно такова красиво. В момента седим на стадиона в Кьони. Някакви хора разцъкват футболчи отпреде, търчат насама там. А най-гадното е, че сега в момента сигурно чуето нея тъпани и аз не знам за какво си. Седят и практикуват. Не знам аз какво практикуват, честно ви казвам. Значи седят и ръкомахат, удрят с барабаните, не знам какво готвят. Дай ще ги зумна някак. Така, дори нямам идея какви са. И само ми развалят тук. Аз не ги бях чул, защото си седя с слушалките и си идвах насам и изведнъж свалям слушалките и някакви барабани само навсякъде. Ужас. Ужас, безумно. Ми развалят спокойствието. Така, да ви се похваля, изпитите минаха. Имах 2 изпита по корейски и съм нещо го е доволен. Доволен се. Учих много, но можех и повече, според мен. Доволен съм, там 80-90%, не знам колко им ще видя в петък, но някъде там според мен няма. Ако имам по-малко, се самоубивам в общежитието. Не мога така. Ще има. Сега съм скапан. Те вече повечето сесии минаха. И то след малко си идват втората сесия, така че какво си говоря? Сега юни месец, средата на юни месец, още една сесия. Какво толкова? Кой го дръв? Тук сесиите са повече, между другото. На семестър имаш 2 сесии. Веднъж по средата и веднъж накрая. Midterm и Final Exam. Абсолютна красота. Това значи, че аз за една година трябва да взема 8 сесии. Защото ще взема 4 нива корейски език и на всяко ниво по 2. Не ми се мисля, аз съм взел тук, що взех само първото. Много път отстава. Искам отново да четете рождения ден на Истина Спирит. Гледах малко клипчета, много хубаво са си прекарали. Надявам се всичко ви е харесало. Пратих ви малко подаръци. Много са ви зарадвали. Който ден е бил, да съжаляваш. Аз съжалявам, че не бях, дете съм тук. Представям си деца в България не са отишли. Срамота. Срам е резил. Аз ако имах пари, веднага взимах самолетния билет, съм там. А вие, аз съм от Бойгоев град, аз съм от Русе, не мога. Дрън, та пляс. Това друго. Много коли, бе. Не знам кой. Учениците ли са толкова богати, имат толкова много коли. Аз тук се ползва за паркинг, между другото, този стадион. Да знам. Днеска беше време да отговоря малко на въпроси в темата. Между другото искам издате много въпроси. Много. Никой не задава, никой не пише в темата. Много е тъжно, разочарован съм. Има някои, които ми пишат на лично съобщение в YouTube и в тем подобни. Ме разпитват за неща, които въобще не ми се говори. Но за това по-късно ще говорим. Най-ми хареса сега един въпрос за форум, който беше наистина труден и наистина много готин, така и ще се опитам да го отговоря, въпреки че нямам още много опит за него. Така. Между другото, едва се отваря форума на телефона ми тук сега и докато го разлиста. Така че искам да се оплача на админите, че форума е много сложен за отваряне тук в Корея. Едва. Значи отварям си само началната страница и край. Истина Спирит, едва го отварям. Виждам дали има нещо писано в моите медии и веднага излизам, ако няма нищо. Ужас и безумие просто. Така, значи имаме въпрос от БМЛК, който и да е този, сигурно момче ще даде въпроса. Мен ме интересуват жените. Кажи за тях. Пробва ли се вече с някоя? Колко колоритен въпрос. Това го очаквах да има не толкова скоро.
Значи, сега преди малко гледах някаква мацка с дълги крака. Значи, корейските жени е много важно да запомните, че това са две същества в едно. Корейката и нейните крака. Корейка, крака. Корейка, крака. Без две отделни същества, живеещи в симбиоз. Е това. Не знам, аз просто не знам какво ме чака лятото. Сега е май месец, почнаха вече да се събличат. Представям си юли месец, август, какво ще стане. Ужас. Значи, в Корея традицията е обратната. В България, ако всички искат да си сложат дълбоки деколтета, тук всички искат да си сложат колкото се може по-къси гащички. А ако въобще даже може и да нямат гащички, просто имат дълга фланелка. Ужас. Припадам понякога. Започват се разхождат с едни крака тънки. Оле, майко. Оле. Става жега, слънцето пече. Ужас. Така, значи корейките, говорех за корейките, не се отплесвам, са много симпатични, е точната дума. Кьопта на корейски. Тая дума симпатично няма по-точно такова, няма по-точно определение. Значи, гледнеш ги, тези крака, милото личице, такова мъничко, леко детско, симпатично. Но помислиш си за нещо друго, край. Вече се чувстваш, вече си в затвора за обвинение за педофилство. Примерно. Защото, както беше казал шефа на форума, Рагнос, в тях сексапил няма, но са много сладки. Много е сложно за обяснение, но не става, не може да си го представиш. Представиш си колко са сладки и ходите, държите се за ръчичка, туйно и нищо друго не. Може да се пипнете по рамото. Да се целунете по бузата, да, но друго не. Просто не. Това е... А да не говорим за характера, колко е странен. Вие чухте, ако сте гледали интервюто с шведа, той ви каза за какво става въпрос. А те по принцип малко повече са хахави. Хахо, хихи, хахо. Е малко сложен този проблем с корейките. Сега по въпрос дали съм пробвал, не съм се пробвал и не мисля да се пробвам скоро. Въобще не мисля. Трябва да е, ама много специална корейка за да се метна в ръката и да се отдава. Не. Въпреки че всички са сладки и много ме кефат, не, просто твърдо ние. Така бих отговорил на този въпрос. По друга каза корейките. Красиви са до 40 години, не им личат. Това си го знаете и вие. Както имаше една много готина картинка, коректа на 20, на 30, 40 и на 60. И да ги дадете ние същи до 60 и в 60 бум, аджума с кадрава коса. Класика в жанра. Просто разликата от аджума към жена е просто огромна. Много огромна. Но са готини. Да, обличат се хубаво, интересни са. Но, по повод това, което Блеки каза веднъж, че всички са обличали еднакво, ходили си ни същи чантички, всички са искали да бъдат еди какви си, не е вярно това. Значи толкова много различни стилове на обличане съм виждал. Тенденцията е горе-долу една, т.е. начин на обличане на корейците е един, но сега някой с нещо по-така се различава и къде хареса ли? Как се обличат, как си подбират дрехите. Значи говорим за нормално обличане горе-долу, защото ако говорим за японките, знаете какви са, те малко са леко извратени, леко чалнати. Аз мога от километрия вида коя е японката. Просто това вече съм обучен. Видя едни чорапки такива изкрящи, които са до малко над глезена и леко така шаренки и чантата някаква по-странна, викам това е японка. И веднага. Или видя тази прическа, лекия видът грим, това е японка. Но за корейките е по-друго. Между другото, според мен корейките са най-красивите азиатки от всички други. Не, наистина, защото гледам и японки, китайки, тайландки, тайванки, всякакви. Корейките са най-симпатични. Истинска история. True story. Само си ръка на сърцето сега, даже ако чуете тук където, само си ръка на сърцето. Но това е истината, чистопата истина. Японките, значи по телевизията списанията са хубави, а повечето какви са криви. Не всички, но повечето са ни
Безстранна е фигурата на лицето на японките. Много по-различна от тази на те, които не са на острова, а са в континента, примерно. А китайките, те са странна работа. Тези надолу вече малко, според мен, ми тъмнеят тези, които са по островните държави. Има и много такива като изключения, които са красиви, наистина има, ама большинството не ми харесва. Повече корейките като цяло ми харесват. Повечето много такива мацки са. Особено тези, студентките какви са. Всички ценки опта старат се да са хубави всички. И процента на пръхкавите момичета, така да кажем, на пръхкавите момичета е много малко тук. Има ги, често се срещат, но не толкова често, колкото дори в България. А да не говорим в Америка. Там в Америка нищо общо. Но и тук ги има, но като процент е много малко. Така. Нека минем този не толкова интересен според мен въпрос. Тук ме чакат разни други. Тук мен ми е много интересно здравното заминаване, бла-бла. На този въпрос, както и на всички, които такива въпроси ми писаха, няма да отговоря. Няма да разказвам за енти път, как съм влезнал, как съм дошъл тук, как съм направил, тем подобни. Защото за да влезеш тук, трябва да му търсиш. А що ме питате това, как съм влезнал и каква е тази програма и що е това, значи не търсите. А това е първото условие, да мога да успееш, да мога да търсиш Google. Това е просто... Щом от сега не сте потърсил в Google да видиш какво става или как става, защо става, с кого става, значи не си за тук. Извинете, това е групата истина. Сега писна ви. Всички разпитват това, а никой не си седна на 4 буквито да цъкне в интернет кандидатстване в Корея. Как се каже, стипендии в Корея. Какво си в Корея. И веднага ще излезнат. Не, никой. Дай ще питаме, защото нас мен ме кефи оня дъжда, кефи ме оня Руси от Биг Бенг грозния. Дай ще ходя и аз в Корея. Не. Значи трябва много повече да харесваш в Корея, според мен, поне за мен да ми грабнеш вниманието. Така че поне за до година знаем кой ще дойде. Значи уредили сме го. Ще гласиме друг човек от Инстаспири да идва тук. Това вече е решено. Така че всички, които са след това, след до година, тогава да се мисли. И сега до годишното място е заето. Съжалявам. Така. Буркото ми, че не инче. Може би е момче. Не знам. Както и да е. Няма да отговаряме. Ето тук Forever Rain. Благодаря за подаръците. Това не е интересно. Неотразима. Благодаря ти много за въпросите, много ми харесаха, много ме затрудниха, защото аз не знаех и почнах да разпитвам корейци специално за това въпрос, особено първи. Така. Цъкнах бек. Мамка. Момент да се върна в страницата. Така, отиваме долу до страницата. Колко съм бърз. Така, искам да благодаря за интересната тема. Благодаря, няма защо. Възможността да контактувам с теб, бла-бла-бла. Аз имам няколко въпроса. Благодаря ти за тези въпроси. С коя тяхна историческа забележителност се гордеят най-много в Корея? Този въпрос много ми хареса. Много ми хареса, защото аз не го знаех и почнах да разпитвам. И сега благодаря на тебе. Получих цял списък с неща, като разпитвах хората, че сега знам какво точно трябва да хода да видя. Благодаря ти. Аз имам тук. Даже мога да го видите цял списък с имена на неща. Така. Разпитах няколко корейци и те тяхното единодушното решение, че най-много се гордеят с тяхното традиционно корейско село. Селски къщи и темпо. Нещо като тяхната коприщица, примерно според мен. Traditional Korean House Village, както те го написаха, Hanonmaeul. И този месец по-късно ще ходя до Кьонджу, където ще се запозная с този вид къщурки и с този вид архитектура и темпломни. Това, което гледах в интернет, беше много впечатляващо. И нямам търпение да отида и ще видите и вие за какво иде реч и за какво става дума. Много е красиво, много типични азиатски къщурки, просто красота. Там разни традиционни танци, глупости в това жилище, в това село, тем подобно. Друго, което сега тук ми написаха, Ханган е класика. Реката в село,
Вие сте виждали по толкова много снимки. Малко е мръсничка, защото всичко цело, което се пуска в тоалетната, отива в Ханган, но все пак е Ханган. И нощното пътуване разказва, че е много хубаво, което и аз скоро ще го посетя. Нощното пътуване по реката с фериботче. Нещо... Сигурно е нещо като това в Париж на Сена. Сигурно. Би трябвало да е. Значи, после ми написаха какво друго се гордеят. Гордеят се с разни паласи. Как беше на български палас? Дворци? Да, дворци. Кьонбугон, Чангдангун. Не, това са различни видове паласи с Корея. Какво ви кажа? Типични паласи. Виждали сте ги по снимките, огромни сгради с широките покриви. Класика в жанра. Разбира се, интересни са, но просто са класика в жанра, според мен. Суон, Хуансан също, Пулгукса, макар че това не знам какво е. Сокурам, също е темпъл, мисля, че е. Кьонджу е много хубав град, защото е пълен с гробници, ама много красиви гробници. И е абсолютно мъстци в Корея. И сега заминавам този месец за Кьонджу да разгледам. Защото е исторически град на Корея, е много важен. И ще го видим скоро какво ще ни предостави той. Но е пълен с архитектура, гробници, история, т.п. Много интересно ще бъде, много интересно. Така, тук традиционно. Чеджудо, разбира се. Как ми се говори с Чеджудо? Но какво в Чеджудо? Не е нищо... Да, историческо е, но те говорят за целия остров, че се гордят него, че е много красив, бла-бла, статуите, тем подобно. Та Чеджудо. Хейнса, Палма, Текчан. Кони, написали се, че се гордят с моят университет. О, боже. Да, готин е, добре. Сега ги пропуснах някакъв. Намса Тауър, да. Голямата кула тук в село се кефат на нощното. Като отидеш нощем е много красиво да гледаш село. Всичките му светлинки и тем подобни, много хубава гледка. Защото може би през деня не виждаш много, защото има и много смог в града и не се вижда хубаво. Но все пак всички отиват на това място и злужито. И за това аз се ядосвам, че как мога след 2 месеца и половина аз дори да не съм ходил там. Сара ми разил. Няма с кой да отида. Не мога само да отида нито с някой случайно, защото там е само за двойки, между другото, нам се дава. Значи като разказаха ми, че като отидеш там и всички се държат за ръчички, целуват се по бузките и се обичкат и гледат гледката. Как да отидеш сам? Ти направо си депресираш. Не бива така. Не бива. Какво друго да кажем? Чакай бе, той имаше много въпроси. Чакай. Айде ме, какво ни е казал тя още съм този много хубав въпрос, който ми хареса. Колко начесто можеш да срещаш такива содури като тези, които ги гледаме по сериалите? Като мъже, така и за жени става въпрос. За жените ви казах, постоянно има някакви гърли навсякъде, така че може да си гледкате колкото искате. Взе ще срещнеш някоя. Второ, за мъжете. Знам, че това много ви вълнува, по-голямата публика е жени. Мъжете са интересни. Значи, има ги, да. Виждаш ги като по сериалите някои красиви, други не толкова, но има. Обличат се интересно, много елегантни мъже. Ево, машала. Стават. Пекани са, грижат се, всички ходят на фитнес, и спортуват. И да, мога да виждате такива като по сериалите. Напълно, аз не съм се заглеждал, все пак. Все още съм на този бряг на реката. Да харесвам жена, не мъже, но все пак има. Има готини мъже. Такива, които грамат окото и... Не, понякога прекаляват със стила си. Сега да дойдат с някакви леко късещи панталонки с странни мокасини, странни в ужас просто. Понякога като видят такива неща и... най-много ме кефи, като се облекат с хубаво сако, риска, сложиш си някаква брошка дори, хубав панталон, хубава ката, колана, всичко. И сложат най-миризливите сникърс. И маратонки, гуменки, какво ли не.
Идва ми да го фана и го душа на улицата този човек. Бива ли така да го пропустя всичко хубаво в него? И хубаво се е стегна момчето и като сложи ни гуменки. Гледай да ми не вярвам на ушите си, как се казва. Не мога такова нещо. Не мога. Просто не мога. Не искам го. Но има такива мъже. Както ме пита, има такива мъже. Може да си намерите, се обичкате, се пипате по рамото. Интересната работа. Не търсите жената, тук те жени срамежливи. Така. Колко време му трябва на човек да се адаптира е последния въпрос. Значи аз съм бил 2 месеца и половина. Не знам дали съм се адаптирал. Според мен съм се адаптирал, да, ама има време. Още малко не разбирам характерите на хората. Примерно, много ми е трудно. Понякога ми се обиждат хората, че не ги поздравявам. Защото аз съм свикнал като вие някой познат и той да реагира някакси, да покаже, да усмивка, пусне, поглед странен да пусне. Те въобще не реагират. Гледат си се едно, гледат през теб. И ти си чуеш, той ли е, може да е някой друг, да не го бъркам, леле, какво ще стане. И аз обикновено не успявам да кажа много здрасти и те се обиждат по някой кат. Ти защо не ми казваш здрасти и тем подобни. Напълно много мразят. Ужас. Въобще не реагират като... свикнал съм като вие някой познат и той веднага да реагира. Здрасти, какво правиш? Да се усмихне поне за му каже аз здрасти. Каже, ето познавам. Значи този човек. Защото повечето хора сега... Някои ми се сърдат, с тях съм си разменил дума и половина. Значи влизал съм в кафе и някой приятел ме казва, кажи здрасти на него, и аз му казвам здрасти и това е. Това не е запознанство с него, защото той иска да каже здрасти на чужденец. И той се надява, че следващия път аз ще го познавам, нали, и аз го гледам, нали, викам, това съм го виждал някъде. Но той не реагира въобще. Тоест не да каже, да леко се усмихне, да поклати глава, и аз да кажа здрасти, какво правиш. Той въобще... И после на следващия ден някой идва при мен и казва, ти знаеш, че Пешо Джунги вчера те видя, ама ти не си го поздравили. Аз викам, не знам, припознавам съм сигурно, не съм го познал. Извинявай, ама той ти се сърди. Викам, здраве. И тем подобни истории. Какво друго за адаптиране? Храната, още мога да кажа, защото ми писна, извинете за писането, малко ми липсва. Писна ми от моите хора, само ходят в този тъп стол, а в стола не искам повече да стъп. Това е по-гадно ядене, от това няма. По-добре е да седа и да гладувам. Значи купа си нещо и от него изям една пета от него, само защото всичко друго е буклук. Дори как мога кимчето да е буклук, бе, мамка му? Значи, взимам си кимче от стола и то няма вкус. Как мога прецакаш кимче? Навсякъде другаде кимчето е невеликолепно, а тук в стола дори кимчето няма вкус. Това е кощунство, това е обирчиство, това е не знам какво е. Това е резил. Това не искам повече хора в столовете, ама моите хора, ние сме бедни, трябва да ходим в стола, там е по-ефтино. Викам, добре, дай 1000 и нещо повече, това е левче и половина повече, примерно. И хъпни как ти трябва, да не си гладен. Поне аз да си гладен. Какво ще ми ядеш гадости тук? Те повече са гадни. Взимаш си тобоки и вътре няма тобоки. Тобоки. Как може да вземеш тобоки и вътре няма тобоки? Това не е реално. И, значи, не съм вече на 65 или там на 50 години, за да се отказвам аз от хубавото ядене. Значи на 20 години искам да ям хубаво ядене. Няма да се вкъщи да си готвя някакви гадни манджи. И още съм на 20 години и искам да ям хубава храна. Това е за мен е важно. Да ям хубава храна. А не някакви гадости на стола. Хубаво, ефтино. Колко да е ефтино? 1000 примерно от някой по-ефтин ресторант. Но в ресторанта пак ще е по-хубаво, отколкото в гадния стол. А вече ако отидеш на 5 лева храната, което е, според мен е пълно нормално 5 лева да дадеш за храна, за обяд примерно, се надееш, направо ще се пръснеш, че и с други ще поделиш. Какво ви кажа? За адаптирането с храната, мен ми харесва храната. Значи като изключим някои други яденета, и супите им ми харесват. Нещо супите им са много безвкусни. Но просто въобще вече съм се отказал и да пробвам вече супи. Виж, като по-точно не съм пробвал. И само по телевизията, имам чувство, че в един канал само за това дават. Дават как ядат живи октоподи. Това още не мога да си представя как ще ям жив октопод. Ама той мърда, вече. Мърда. Слагате го на маса и той мърда. И го печете пред себе си и той умира.
Това, няма ли ти стане тежко на сърцето, че убиваш горкото октоподче пред тебе? Пред собствените ти очи то умира. Още мърда, живо. И ти го убиваш. И после го изяждаш. Къде живеем ние? Какво е това? Не, няма ям октопод. Това е... Значи, ядах морска храна. За жалост не си носех фотоапарата, беше голямо преживяване. Караха ме ям скариди, миди, никой не се представя, че имам такива галсти. Ядах ги, изяждат се, ама не ме наяждат. Сега, озваряш някаква така мида и вътре месото тако. Некът много е вкусно, и с това ще се наедеш ли? Ще се наедеш и с това кажем. Не. Ядах всеки там водорасти, миди, калма, раци, и рака. Отваряш му щипките, значи целият го махаш някакви щипки, някакви черупки, глупости, накрая месото вътре е една плюнка. Браво, бе. Браво. За какво здорово да се адаптираме? Значи как ви за хората, че според мен това е по-сложно за хората. А времето за сега е поносимо. Много е приятно времето. Ще видим какво стане лятото. Лятото е най-голям проблем май тук, според мен. Защото е адски жега. Така ми казаха, ще видим колко ще жега. Мога преувеличават. И за дъждовния сезон. Това ще бъде интересно. Добре, точно зад мен ли някой ще справя? Някакво мотопече. Умрял. Интересно ще бъде летния сезон. Как се казваше? Мисли. Дъждовния сезон. Чамачол. Да. И каза, че вали постоянно. Аз не го вярвам. Ще видиме. Нищо, аз вече си купих чадър. За първи път през живота си аз ползвах чадър. Тук в Корея. Голямо откритие. Годен съм. Ви се похваля днеска и последната си стотинка, познайте за какво изхарчих. Похарчих за да си купа кенче бира. Аз съм истински българин просто. Какво ви кажа? Цял мирно от глад, но аз си купих кенче от бира и сега си го дундуркам тук и си го пия бавно, славно. Истински българин. Жертвах се за кенчето бира. Сега ще умра от глад цяла вечер, защото сега едва 6 часа. 6:30 да кажем. Но аз си купих бира и си изпих. Тук сега си я пия, докато си говоря с вас. Горкия хайт. Тя ще ви покажа хайта. Красота. Това е единствената поносима бира, може би, в Корея. Другите са много пластмасови. Но това вече говорим. Това е стара тема. Друго адаптиране не се сеща. Аз ви казах и преди за миризмата, че трябва да внимавате тук как трябва да се адаптират с хубавите миризмата из града, ама аз ще го не било. Утре надявам се да ходя в някакъв парк. Не знам къде ще ходя. Няма ходя сигурно в амюзмент парк. Това е с ролер костерите темпо, защото аз не обичам много хора да ми се харчат пари и... сигурно в някакъв парк и ще ви направя някаква ключи. Може би още едно интервю в петък, събота, ще видиме. И трябва да ходя на шопинг. Искам да си купя чанта. Мъжка чанта искам да си купя. Ако имам хубав резултат на изпита, ще се почерпа с пазаруване. Но сега гърч и никакво харчене на пари. Утре нямам училище, четвъртък. Бах ти чудото. Сега какво ще правя? Си напиша на мъж какво? Няма, утре не съм на училище. Бах ти. Добре, ще си ходим, че поставят 2 минути за записване. Айде, чао и до скоро чуване. Извинете, че не пусках тези дни клипчета, но знаете, имах изпити, учене нон-стоп, тем подобни глупости. Надявам се сега да влеза в форма и да ви пускам повече клипчета. Айде и наслука. Пускайте повече въпроси във форма, моля ви. Значи 2 въпроси по мен не са въпроси. Дайте, спамете ме. Те неща, които искате да направя, ще ги направя скоро. Просто трябва ми време, трябват ми пари, примерно отида до 69 съм го планирал. Там за изгрева, това ще е много сложно. Как ще стана в 4:30, нямам си идея. Ще се постарая и ще го измисля. Но това може и да е по-нататък, може и в Пусан да го направя това, като замина. Така че айде, чао за сега и до скоро.